Веном последен танц е един филм на Марвел, който аз чаках доста дълго време и за който, честно казано, бях със смесени чувства. Филмът излезе още през ноември, но едва вчера успях да го гледам и съответно чак сега правя видео за него. Веном последен танц е драматичен завършек на историята на Еди Брок и неговият симбиот Веном, като той се явява третата и последна част от тази поредица. След като са преследвани както от хора, така и от извънземни ловци, Еди и Веном се изправят пред най-голямото си предизвикателство досега. Историята започва с бягство. Еди и Веном са на прицел както от правителствените сили, ръководени от загадъчен военен лидер, така и от симбиотични ловци от планетата Клинтар. В същото време учен открива, че съществуването на симбиотите може да доведе до унищожаване на човечеството. Кулминацията настъпва, когато Еди и Веном откриват мистериозен артефакт – кодекс, който може да сложи край на войната. Но цената е огромна, тъй като един от тях трябва да жертва себе си, за да унищожи артефакта. Филмът завършва с финален сблъсък в зона 51, където Еди и Веном правят последния си героичен акт, спасявайки Земята. Това е общо взето сюжетът на филма. Аз съм голям фен на Веном и честно да си призная, бях много разочарован от втората част, която лично според мен се оказа пълна боза и за нищо не ставаше. Но за тази третата мога да кажа единствено, че е брутална и също така финалът наистина може да ви разчувства, че дори и да ви разплаче. Какво се случва на финала няма да ви казвам, не искам да ви убивам въобще желанието да гледате филма, защото наистина е доста добър. Иначе филмчето си го бива и аз ви го препоръчвам с две ръце, наистина заслужава си. Особено ако сте фенове на филмите за супергерои на Марвел. Този филм наистина няма да ви разочарова. Това беше всичко за днес, скъпи приятели, надявам се видеото да ви е харесало и ако искате да си пуснете още някое друго интересно, може да погледнете ето това за филмът Гунди, легенда за любовта, което качих последния път. Той е за един страхотен български филм от 2024 година, който всеки българин трябва да гледа. А с вас ще се видим в следващото видео. До скоро, приятели!